Ние ще продължим с рубриката на Откровено, в която Венци Чепева ни предлага различни атрактивни възможности за весело и забавно прекарване на свободното време. Днес сме на танци. Да видим трудно ли е да се усвои тангото и колко време е нужно за това. Здравейте, приятели! Този петък ви предлагам да прекараме свободното си време с много приятно занимание, именно да потанцуваме аржентинско танго, а също така латино и бални танци. Сега при мен са Мария и Петър, които са създали така с много ентусиазъм своя школа за танцуване. Разкажете повече за това начинание. Всъщност, школата създадохме миналата година. И я създадохме, защото танците и специално аржентинското танго до голяма степен промениха нашия живот, допринесаха за връзката ни и за това да се открием един друг. Тангото ли породи страстта? Има и такъв момент. Има и такъв момент, да. Честно да си признаем, има и такъв момент. Да. Не само, но сериозно допринесе за това общуването между нас да се развие по такъв начин, че да се развие във връзка. Да, казват, че в принцип тангото е много страстен танц, така израз най-вече на страст. Вие като специалисти, какво бихте добавили, така ли? Има ли и друго? Има страст, има много дълбочина и комуникация, което всъщност допринася за това човек да се почувства изключително близък с другия. А вие така ли се запознахте като партньори по танго? Ами всъщност запознахме се малко по-рано. От дума на дума се оказа, че двамата искаме да се научим да танцуваме. И така започна нашата приказка в танго. На практика точно това, за което тя спомена, връзката между двамата като танцуващи, много голямото усещане между двамата в всяка една танго мелодия, допринесе за всичко стана. Какви са различните видове в този танц? Стилове? Стиловете, най-общо казано, има 3 танца. Има, освен тангото, което си е в стандартен размер, обикновено 4/4, има също така танго-валс, който повечето хора не подозират, че съществува. И той е в размер 3/4, като виенския валс или като английския валс. Също така има милонга, така наречената, която е доста бърза за танцуване. Тя е... така в нея се усещат и африкански ритми също така. И вашия стил кой е? Ами, ние всъщност танцуваме по много и от трите, доколкото всеки един от стиловете носи различно усещане. В същото време самото танго като развитие във времето може да се разделя на класическо танго, на танго нуево, ново танго. На практика това е всичко модерно, което се случва в тангото. На практика танго е танц, който се танцува от много от млади хора, въпреки че не сме чували това, че за по-възрастни, точно заради това, че има много развит модерен стил вече в него. Да, от 90-те насам всъщност има изключително голямо навлизане на електронния саунд. Така ли? В този стил танцуване. Добре, напред впечатление, че казвате танго, не танго, така ли е правилно да се произнася? Всъщност в български език е прието да е танго, само че ние сме леко изкривени, така да се каже. Просто думата е влязла от френски, където винаги е на края на ударението. Иначе в
целият останал свят и, разбира се, в Аржентина, откъдето е тръгнало ударението на т.е. танго. Понеже на испанския танго. Добре, тук хората в България проявяват ли интерес към танцуването на танго? Така, по принцип, други стилове може би са по-популярни. Как преценявате? Факт е, че салсата е доста по-популярна, но тя е и от доста повече години в България. Но тангото също набира скорост. В София вече има няколко школи. И наистина всяка вечер, ако човек иска, би могъл да отиде на различно място, да танцува. Дори има дни, в които има и по 2 милонги, които са танго партитата, така се казват, милонга. Така че ако човек иска да е част от този начин на живот, определено може да го направи и тук и сега в София. Вие се опитвате да го предадете по-скоро преживяване като цяла вечер, така не е само урока по танцуване, или? То наистина е начин на усещане и на живот. Доколкото е социален танц, т.е. човек не се учи единствено да танцува, за да отиде по време на урок, да го прави и да избяга за час и половина от ежедневието, а по-скоро е като ученето на език. Човек го научава и след това може да говори с различни хора, да танцува с съвсем различни партньори, което е и концепцията в танго. Много популярно твърдение на хората, които започват още от първи път, аз съм много скован, много дървен. Всъщност, колкото и парадоксално да звучи, това помага понякога, защото това носи стабилност, но да не задълбаваме в технически детайли. Това, което всъщност се изисква от човек, е да е достатъчно отпуснат, да е достатъчно окей със себе си и в същото време просто да се окаже, че това е място, на което му е приятно да е. Оттам тръгва всичко. Наистина, това е основата на всеки един танц. Постоянство и да се отдаде на усещане. Добре, при вас са специални костюми ли трябва да се танцува? Какво трябва да бъдат обувките? Специални костюми няма, изисква се просто нещо, с което човек се чувства удобно да се движи. От гледна точка на обувки няма кой знае какви изисквания, разбира се, да са чисти. Трябва ли дамата да е на високи токчета? Не е задължително. В началото поне не е задължително. В началото поне не е задължително. По-нататък просто движенията са направени така, че да е по-удобно дамата на по-висок ток. Но обувките са си сериозна инвестиция, обувките за танци, така че желателно човек все пак да изчака, да свикне, за да може след това да подбере най-адекватния за себе си модел с най-добрата височина или това дали да са отворени и затворени отпред. Това ли е за вас най-хубавия начин да си прекарвате свободното време, да танцувате танго? Със сигурност е един от най-магичните начини. Със сигурност носи много, много емоция. Невероятно е колко се вплита в останалия ни живот и в отношенията ни по принцип. Обичаме да сме заедно и в тангото сме заедно. Така че. Това е супер, наистина, и някакво пожелание за зрителите ни. Да се обичат и да се опитат да открият човека до себе си с много разбиране, както на нас ни се случи по време на танците, и ако имат време и желание, да заповядат при нас. Също така просто да са смели да покажат себе си, защото всеки танцува своя собствен танц, както живее своя собствен живот.